Брой. Дръж го сега, докато не го свърши по-мека. Добре. Това е по-малък, бат. По-малко, обаче много бурно. Ето. Това е верно много борбен, бат. Бати сом. Това е Savage Gear, дами и господа. Така. Това е Savage Gear с примамката. Ето, примамката Savage Gear. Най-доброто на в пазара. момента и ги разработваме. Така че, Уважаемите зрители, да се запознаят с Savage Gear. Магазина ни е на булевард Овчи купа. Булевард. Президент Линкън 58. Ако искат Да заповядат. там могат да видят. Да разберат повече за Savage Gear. Намериме. Я видим какво стана с този чедър. Тук сме, бата. Снимай. Снимам бе, снимам. Ево, Севич. Севинч! Окей, ама борба. Ево, Севинч. Дайте видим сините очи. Както виждате, да ви покажа нагледно. Колегата нека да снима тук без много мърда GSM-а. Това са новите примамки на Savage Gear. Те наречения Ellipse Cool. На воблер на какво? На Savage Gear. Както виждате, това са новите примамки. Да на колегите любописват с на какво сте го фанали. На каквото любописват. Няма ги тия примамки. Ето колегата нека снима отблизо да види и този как е фанат. За това се бори колега да ти обясна. Като го фанеш над главата много и става много борбен. Разбираш? Предишния беше го глътнал целия за това. И от тук нататък вече, обаче тук защитаваме примамката. Ето я, пастървичка, 9,5 см. Добре, колега, благодаря ти. Мога да спираш видеото. Да, от мен до нови срещи, след малко се видим пак. На третия. На третия.